И какво сте хора, аз съм Дафи и днес снимам Fender Go от първия ми клип. И цъкам с Неро, кажи хи. Аз качам на лайпер. Хубаво, аз сега пия и скача. И така... Малко да изпия. О, сбяга. То щеш да ме дропне, бе. Изкачам. Скачам на уипера. Обърни се да го дропна. Чакай. Ти? Две в едно му прави малко жалкарско, да, бе. Абе, То снова ми той все пак има много скил. О, ще го дропна, той има много скил на брадата, бе. Ти на гълта годинка. Оп. Ти? Брат, то снова ми изма, ела, бягай. Ела към трап. Ела. Полушенките ми свършиха. Аз се глишнах, аз ще дропна. Тя на мен не свършиха полушенките, чакай да спя. Бягай, туто и пи. Хубаво, аз имам годинка и идвам. Аз цъкам без годинка. Браво. Опа, той ми скочи, брат. Идвам, връщам се. дропна. Ето, идва. Аре бе, брат, ай се бием. Хубаво. Това ти утре ще ежи гледа какво прави, бе. Две сърца ми взема. Хубаво, аз се прибрах. Да, брат. Аз се Жената. прибрах, да знаеш. Окей, ще ми бля. Ако не вижда Бог. Те е малко жалко да се прибирам, ама какво правя? Нямам много скилове, ето стат. Сорда стоите. Имах друг акаунт, ама си го дал. Как Ето да започнах от начало и сега не съм много развит. После ще ви покажа пломето. Народ, аз съм скочил. Къде си? Чакай, ще искам така. Аз съм отпреда. Не мога да намеря, аз влизнах в някакви капани. Скочи някакъв. Чай спия. Крафтинг про ми скочи. О, супер! И уипъра. То най-много го мразя. Крафтинга. Ме красен. Абе да, брат, то лейпер ко прави, бе, бах ти жена. Махай се, бе, жена. То сме да се скъса, бе, бра. Ами аз пък паднах от трава. Фойко. Бах ти жалки. Брат, баш силни. Вау, защо съм на 4 часа? Не знам. Хубаво. Какво съм написал? Защо се 4 гличвам по дялите в блоковете? Аз трябва да се прибирам, брат. се прибери, аз драпна. Ето то про тройка смисъл. Ето и аз съм про тройка. И про читер. Панталонки съм била. Инвизибълка има. Инвизибълка. Пак да скачам. Окей, само плюти. О, на спална има нов чест. Да. Голдинки, тук няма голдинки. Тук съберем се. Пускаме ключа. Чакайте. Так. О, Китендър год. Сад, брат. Ха-ха. Охо. Ме съм баннали за винаги. Те мутнали са за винаги. Да, бе. Да. Уоу. Не за ми тая, брат. Аз те или иначе не съм писал. Добре, аз не съм писал, брат. И откъде идва това мутно съм писал. Сигурно дете на спамих да ми гледат клипа, ама няма начин. Китерейт на мен ми се падна. На мен им се падна Китендър год, това е много добре. Ще взема голко Китендър. Така. Те носи го, но някой ми изладна. Тем да ходите. Да не ми звънни пак, защото си има. В Фейзър чест, както виждате, няма нищо. Някакъв беден. Да, в Фейзър чест имам храна. Буквално.
Това ми е хомчето. Тук про тройки. Те, тук отгоре хейски си има. TNT, както виждате има много. Не много, ама за мен си добре. Това отивам другия Иванчи. хом, дет живее с... До смисъл тук е преградката до другия хом, аз те съм се ударил. Тук е другият ми хом. Няма показвам кой има в чест, защото има букуци. Така. Нямам само протрубатуши. Те, тук букуци и тук са про тройките. Тук празно, тук про 3 части, тук про 3, про 4. Тук фулкити. Лад, нямам бутуши ли бе? И отивам Ай. на Warpen. Аз нямам годинките за тима драконите. Не, то са крафтинг про. Просто брат имат много скилове. Не, той крафтинга няма да е просто скил, той играе с мапа, той е жена. Трипл играе или дабл. Така. И отивам до хома си взема. Хейски, фаер. И стренчки, разбира се. Чай ще си намаля микрофона, да ми се чума. Warpen. Таре, аз качам. Как е така? Добре. А така? Те добре бе, гости. Аре брат, то за кой ми звъни бе? Пиши му, Неро, пиши му в това бе, че снимам да не ми звъни. Само прекъсва клипа. Чули напиши му, моля те. Хубаво е, аз качам. Ще аз взема път. Ама не и на това, в смисъл, аз скочих. Охо, къде? кила. Ето с киларата. Не е килара. Аре де брат. Къде се биш? Отпреде. Отпреди, окей, взимам си. То рипва. Не, по-точно аз рипва. Идваш ли? Не ми се умира в клипа. Брат, то с кама хвана като куче бе. Къде като почва? Пия по страница пи. От коя страна, защото като гледам отпред та няма. Отпреде ще дропне, ето ма. Нават. Две в едно ти правят. Бързо хилпне. Няма на бара хилтки. И си бе, брат, той не мога хитни. Хубаво брат, може да ми хилп, защото ще рипне. Като се мина бе, ето. В смисъл аз се отделих с някакъв съби. Хилпни ми. Аз ми набих с носка скок. Но яко бият те бе. Бой си тя пише яко. Песил да Не го ръкаска ми, да знаеш. Не ро да знаеш, аз се прибирам. Песил да ръкаска. Къде е трол кафето, бе? Аз съм до хичката. На мен е ладно, Хубаво, този клип, то се разбраш, че ще дропна. Поне да скочи да умра. Да не бягам като жена. Дропнах един! гъгъ. Взех лек. Гъгъ. Поне в клипа. На том беше лагнал. Бе, то шоган, какво ми се дъха стрипа, бе, че има много мишка. О, брат, аз се прибирам, взех лек, Брат. две фул части. Той меча може ли? Не съм взел меча, те там имаше други. GG, това е добре за клипа. Хоми. Да си прибера. И мисля да го спирам. 9 минутки стана. Не е много, ама просто няма шима камера. И това... Мисля, че беше от мене. И... Да, Чао! хората,